Здравейте, Майнкрафтери! Аз съм Кара с втори епизод в Сървар. Да, не лаги както очаквах, докато снимам клип. Но пък в момента сме в магазина и има много яки неща на много ефтини цени. Така. Какво забравих да купя? Забравих да купя дърво. Трябва да се връщам да купя дърво. Кое? Так се връщам в Warpshop. Трябва да си купя дърво. Доста дърво. Така. Купувам 64 за 50, не е зле. Това... какво дърво да купя? Ще взема обикновено. Бял. И бял ще купя. Купих и бял. Така. Ще видя пак как се правеше там това халкичките уния. Деца за да си направя трап чест. Сега ще направя само половината на такова, на съндъци. Чувам си ехото. Откъде си взел кожа, за да сложиш тия итем фреймове? Купих ги, нали ти казах камъни? Да, ти ги купи, да, вярно. Та-да-да-дам. Ела за момент. Та-да-да-дам, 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 та-да-да-дам. Прас. Купих Ender Chest. Да, между другото няма да излезе да обера фермите. И пак счупих картоф. Та, втория морков, който падна, не го посях, защото тук ще расте диня. Ето, от тази диня може да расте тук и тук. От тази тук и тук. Обаче, като се погледна от високо, прилича на Creeper Face. Много странен Creeper Face. О, ти си разкарал рудите. Така. Не, тези ще са за друго. Така. Да те питам, защото ми е интересно, имаме ли достатъчно такова желязо? Че, къде са родите? Преместил си ги, нали? В честа. Диамант? Взимам 27 желязо за маничко. Само първо да видя. 2, 3, 6, 12... 12, 18, 24... 30. За сега ще направя само 30 честа и съответно 30 кукички. Биго! Така.
Какво може да направим? Чакай, че малко ми... не те чух какво каза. Към отстрани. Как да отваря? Да, може. Да... Ще трябва да ползвам бяло дърво. Да, то дава по 2, трябва да направя 15. Оп. Какво става, бе? Броя колко такива трябва да направя. Направих 40 клетки без да искам. Оп, сега правя трап чест. Или беше така? Готово. Сега ще ги слагам. Винаги ми е било интересно как другите майнкрафтъри така подреждат честовете, защото аз като пробвам не става. И накрая открих тайната, че трябва на единия чест да е трап, а другия да е нормален. Виж колко яко се получава две редици с честове. Е така, без прекъснати. Така, и последните 6 честа за тази редичка. Да. 6, 12, 24, 30 и 6. Сега втората партида е от 36 честа. И един важен въпрос. Дали ще ми стигнат всичките дървета, които имам? Така, отивам до шопа, до магазина. Да купя още малко дървета. Оп. Тук е храната. Оф, бърках се вече на къде да ходя. Аз ще до шопа и аз да. Добре. Аз се връщам вече в къщата. Между другото, може би сме си сетнали къщите на едно и също място. Чай сега, ще да ходя до шопа, за бял не може. 32, Добре, 20. 33, 4, 5, 6. Така. И кукички трябва да направя. 36 на 2. Абе, колкото имам ще направя. И аз вземи малко желязо. Па. Купи ли желязо? Чакай, аз дам. Чакай, аз много ти пари имам. Аз имам 4706. Които са все още неизхарчени. Да, тук са го направили малко гадно, че дори XP фермата трябва да се плаща. В повечето сървъри е безплатна. Така, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Опа. Направила съм малко повече честове.
Ще оставя малко честове в честа. Купи ли желязо? Или трябва да използвам последното желязо, което имаме? О, колко много желязо имаме! Еми си остави храна. Момчета желязо мене. О, че ми шава мишката. Кое? Мишката много яко шава. Мишката, с която играя. Жито ни. Жито не съм сяла. Опа, чакай. Опа. Интересно ми е тук дали има привейт. Пак. Оп. Останаха да... Готова съм. Готова съм с честрума. Чуя се да отида и да... Къде да ходиш? Ами знам, ще тръгна да търся някъде. Аз направих фенс гейт. И трябва да направя истинска врата за унази там част, като не е. Да. Много странно се получава. Как това? Как вратата не се съединява с стъклото? Изглежда... Кажи? Да, Чакай, че лагна скайпа. да свърши Да свържем къщата с Фале? честрума. Да, идеята е хубава. Например, Може подземно да ги свържем. Само си сложени точки. Така... За да мога да гледам на картата къде копам. Така. Интересното е, че ние още нямаме легла. Забеляза ли си тази работа? Развиваме се доста добре, а нямаме легла. ама трябваше да вляза. Трябваше те Да легнат да спят, да, това е гадното. Оп. Ще трябва обаче да направя торчове. Ти къде си? О, се бях забила в една стена.
Чувам, че отваряш и затваряш врати, ма не те виждам. Не, аз съм на един. Да на един къщата. Писах му, искаш ли тим? Оня нищо не ми отговори, после влях му долу. Чакай, ти нали си тим с мене? Да, аз го лъжа, да мога да му взема нещата. Нали знаеш, че той може да се оплаче на админите? Да, тук ще го запуша. Те са двама даже. И времето ни изтече. И така... Чакайте да намеря свободна страна. И аз бях Кара и